Дирекция Бюро по труда Казанлък уведомява работодателите от общините Казанлък, Мъглиж, Павел Баня, Гурково и Николаево, че разполага с финансови средства за сключване на договори за ползване на програми и насърчителни мерки за заетост и обучение по Закона за насърчаване на заетостта през май 2022 година. Мерки за насърчаване на заетостта разкриват работни места за безработни младежи до 29 годишна възраст, с трайни увреждания, включително военно-инвалиди, както и младежи, ползващи социални или интегрирани здравно-социални услуги за резидентна грижа, завършили образованието, като свободните средства са 4636 лева. Осигуряват и обучение чрез работа и дуална система на обучение на безработни лица на стойност 5671 лева. Сред програмите са национална програма за заетост и обучение на хора с трайни увреждания със свободни средства 5652 лева и национална програма помощ за пенсиониране в размер на 10572 лева. Включени са и обучение на безработни лица по заявка на работодател и на заети лица от микро и малки предприятия.